Ами, тя прилича на умряла, бе. Мъртва е, мъртва. Как и беше името? Зумбул. Зюм... Като онова цветето ли, зюмбил? Да. А госпожата е? Нейзина керка, моя съпруга. Питахте за името, бе. А, Ружа. Също като цветето. Како роза, да. Добре. Ружа. А вие сте? Трендафил. Също? Също. Вашето презиме? Карамфилови. Добре. Вие си знаете. А потвърда? Какво? А потвърда дека е умрена. Удостоверение? Е, Карамфилов, Карамфилов. Откъде да знам, че е умряла? Па рековте дека личи кога е умряла. Па прилича. Как да не прилича? А ако е в кома и в земето се събуди? Еве ще почакаме, ама... А ти пък, за какво си толкова упорит, бе? Па нищо, бе, само бараме потвърда, за да може да я закопаме. А кой на мен ще ми гарантира, че ти не си я заклал? Какво заклал? Казвам ти хипотетично. Господине, ви се молам, аз съм стечен работник. Ма аз на теб ти вярвам. Ама влези ми в положението. За всичко си има процедура. Ще дойдат докторите, ще я прегледат, ще установят дали тя е мъртва и готово ще ти дадат удостоверение. Ай! И сега, къде да ти найдам доктори? А? Надей да ходи в селската поликлиника. Там всички са стоматолози. Опитай долу в града. И хубаво да си изкарате на морето.